Уважаема госпожо Каменова, скъпи родители, драги гости, добре дошли на тържеството по случай 3 март, националния празник на България. На този тържествен ден, когато отбелязваме 147 години от освобождението на България, нека си припомним величието на нашата история. 3 март е онази героична дата, на която трябва да четем почет на всички борци за свобода, които в името на родината я извоюваха с цената на живота си. Сега ще посветим този специален момент на химна на Република България. Символ на гордост, единство и сила. Нека всички заедно да се изправим в знак на уважение към жертвоготовния подвиг на хилядите знайни и незнайни войни. Март е онази величествена дата, която ни дава новото начало. Толкова бленувано и така чакано. Това е празникът в основата на нашата история, където гордо стои съзнанието за бъдеще. Онова бъдеще, което винаги е носило името свобода. Свободата не е само определение. Тя е ценност, тя е богатство, но и качество. Качеството да бъдеш свободен. Именно това е посланието на националните ни герои, което достига до нас чак до днес. Днес отдаваме почит към тяхното дело. Това е мисия на нашето общество. 3 март 1878 година е велика дата в историята на народа ни. Този ден е празничен за нас, защото тогава върху картата на света отново изгрява България. Днес честваме 147 години от извоюваната свобода на България от турско робство. Възпоменания от Батак ще чуем от Белослава Бонова. От Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Хей, там зад горите. Много е далече. Нямам татко, майка. Ази съм сирак и треперя малко. Зима дойде вече. Ти, Батак, не си ли чул? Аз съм оттам. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, но останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съземе. Като ги изколаха, Чичо, аз видях. С топор ги сечеха, тъй на дръвника. Аз и плачех, па ме беше страх. Само Бачо Пеню с голям глас извика. Издъхна Бачо. А един найдук баба ми заклая на вехтата стряха. И кръвта потече из нашия капчук. Аз и бях малък и мен не заклаха. Татко ми излезе из къщи тогас с брадвата в ръце и нещо продума. Но те бяха много. Пушнаха за в час.
И той падна възнак. Уби го куршума. А мама изкочи откъде не знам и на татка фана да вика, да плаче. Но не я скълцаха с един нож голям. Затова съм, Чичо, аз сега си раче. И уж беше страшно, па не бе ме страх. Тогас лошо време и за тях наста. Колахме ги ние, както те ни колаха. Но нашето село, Чичо, запустя. И тати и мама веки не станаха. Ти, Чичо, не си чул заради Батак. А аз съм оттам. Много е далече. 2 дни гладувам, щото съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Въстанието е апотеозът на една дълга борба на българския народ срещу турците. Кървавото клане в Батака и жестокото потушаване на априлското въстание дава повод на Русия, като единствена силна православна славянска държава, да започне руско-турската война през 1877 година. За българите тази война е национално-освободителна. След почти 5-вековно турско робство и в резултат на националното възраждане, на Шипка и до днес стоят и ни говорят за освобождението. Един паметник, един храм и една картина. На Шипка всичко е спокойно. Там родовата памет във волята на опълчението е най-достойната и чиста страница от историята на бъдещето. Нека носим и още срама по челото. Синила от бича следи от теглото. Нека спомен лют от дни на позор да висне кът облак в нашия кръгозор. Нека ни отрича историята века. Нека е трагично името ни. Нека Беласица стара и нови Батак в миналото наше фърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни, с чупените окои и дирите стидни по врата ни още от хомота стар. Нека та свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно, що гордо разтупва нашите гърди. И в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен. Има едно име, що вечно живее
И в нашата история, кат легенда грее, едно име ново, голямо, антично, като Термопили славно, безгранично, що отговор дава и смива срамът. И на клеветата строшава зъбът. Три деня младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят на бой ревът. Пристъпи ужасни, 12 път гъсти орди лазят по урвата дива и тела я стелят и кръв я заливат. Бори подир бори, рояк след рояк. Сюлейман безумни сочи върха пак и вика: търчете, тамо сараите! И ордите тръгват с викове сърдити, и Аллах грамовно въздухът разпра. Върхът отговаря с други вик: ура! И с нов дъжд куршуми, камъне и дървие, дружините наши, оплискани с кърви, пушкат и отблъскват, без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг повеч, мъртъв, да положи. Пушкалата екнат, турците реват, насипи налитат и падат и мрат. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, като лъвове тичат по страшни редут. Не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. 3 дни вече се бият, но помощ не иде. От никъде взорът надежда не види и братските орли не фърчат към тях. Нищо. Те ще паднат, но честно, без страх. Качъпа спартанци и под сганта на Ксеркса. Талазите идат, всичките на Штрекса. Последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наши генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царят повери прохода, войната и себе дори. При тези думи силни, дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумещи. О, геройски час! Вълните намират канари тогас, но патроните волите траят, но патроните липстват. Щикът се пречупва, гърдите остаят и сладката радост до крак да измрат пред цяла вселена на то славен ръд с една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Той е връх висок е, тя ще ни съзре. Ако би бегали, да мрем по-добре. Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мече, всякой камък бомба, всяко нещо удар,
всяка душа плам. Камъне и дървие изчезнаха там. Грабвайте телата! Някой се изкряска и трупове мъртви хвръкнаха завчаска. Кът демон черни над черни рояк. Катурат, струпалят, като живи пак. И турците тръпнат, друг път не видели, ведно да се бият, живи и умрели. Въздухът цепият с демонски вик. Боят се обръща на смърт и на щик. Героите наши, като скали твърди, желязото срещат с железни си гърди и хвърлят се с песни в свирепата сеч, като виждат харно, че умират веч. Но вълни по-нови от орди дивашки гълтат, потопяват урляка юнашки. И още миг ще падне заветният хълм. Изведнъж Радецки пристигна с гръм. И днес още Балканът, щом буря захваща, спомня този ден бурен, шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от век на век. Одата, опълченците на Шипка декламираха Божидара Кръстева и Венелин Василев. Руско-турската освободителна война е изключително събитие в историята на България. Българският народ с чувство на дълбока признателност си спомня подвизите на руси и опълченци, на всички балкански народи, които записват с кръвта си най-славните страници в българската история и извоюват свободата на отечеството ни. Освобождението на България от турско робство е резултат от действието на два фактора – руско-турската война и българската национална революция. Опълчението е най-масовият и организиран български въоръжен отряд, който участва в състава на руската Дунавска армия. Опълченците се сражават рамо до рамо с руските войни и с подвизите си при Стара Загора, Шипка и Шениново и извоюват правото на България да бъде свободна. Едва ли има българин, който да не знае, че една от решителните битки, донесли свободата на народа ни след 5-вековното турско робство, е при Шипка. Навръх Шипка всяка педия земя е пропита с кръвта на руските войници и българските опълченци. Отбраната на Шипченския проход е една от най-героичните и решаващи битки по време на руско-турската освободителна война през 1877-1878 година. Боевете, които се водят между защитниците на прохода и турската армия, влизат в българската история под името Шипченска епопея. Малобройният руско-български отряд под командването на генерал Столетов, наброяващ около 5500 души, се бие с многократно надвишаващата я по численост армия на Сюлейман Паша, около 35 000, за да не й позволи да премине Балкана и да се съедини с турските части в Североизточна България с помощта на останалата племенна армия на Осман Паша. Опълченците отблъскват атаките, като най-тежък и решаващ за отбраната е третия ден, 11 август 1877 година. След ожесточени боеве турците отстъпват, а победата ни била удържана. Днес на самия връх гордо се издига паметникът на свободата, към който води монументалната каменна стълба с 894 стъпала. 3 март е ден на преклонение. Всеки българин се прекланя пред подвига на всички войни, сражавали се в името на християнската вяра и дали живота си за освобождението на майка България. 3 март е в ден, който си припомняме, че в изпепелената от 5-вековни пожарища българска земя има народ, който през всички столетия на това жестоко робство е запазил и до днес своята православна вяра, своя бойчески и съзидателен дух. Нека за минута сведем глави пред подвига на хилядите войни, посветили и загубили живота си за свободата на отечеството. Българио, за тебе те умряха, една бе ти достойна заради тях, и те за теб достойни майко бяха, и твоето име само кътна увяха, умираха без страх. Честит национален празник, българи! Да пребъде родината ни! Това, което са завещали нашите предци, нашите
герои, за които вие сигурно, че знаете. Това трябва да го съхраняваме, ние, нашето поколение, вие, и да го предадете на следващото поколение българи. Честит празник, малко в аванс, и да помним своите герои, да обичаме своята родина. Няма по-красива земя от нашата и няма по-героичен народ, по-интелигентен, ученолюбив и добър от нашия. И вие, скъпи ученици, сте част от него и ние вярваме, че ще продължите всички традиции и ще пазите свещените съвети за свобода. Благодаря ви. Yallasay Petko